Здравейте! Здравей! Я ми кажете сега, как се раждат бебетата? От корема. От кой корем? От на майка. Ами от корема на таткото не излизат ли бебета? Не! Защо не излизат бебета от корема на таткото? Ами защото е мъж. И мъжете не раждат ли бебета? Не! Татко каза, че мен ме е родил. А, значи все пак татковците... И мъжете няма гърди големи като на мама. За какво са им на мъжете гърди? Ами за да приличат на майки. За да приличат на майки. А майките какво правят с тези гърди? Ами бебетата сучат. Как сучат бебетата? Ами така, схващат си, е така. Е така. Чакайте, трябва да вземем гърдата да покажем. Елито ще я вземе. Разбрах. Така сучат бебетата, разбрах. Добре, хубаво. Колко дълго сучат бебетата? Един час. Един час? А до кога сучат децата? Докато пораснат големи. Колко? Докато станат на 4. О, бобо. Ели, според тебе до кога сучат децата? Докато станат на 2. Докато станат на 2 или докато станат на 4, разбирам. На 2, на 4. А татковците кърмят ли бебетата? Не! Ама защо не ги кърмят тия татковци бебетата? Защото нямат гърди, нямат мляко. И са малки гърдите. Ага. Ами майките? А майките имат, защото са им големи, са пълни с мляко. А бащите не са. А кога са пълни гърдите с мляко? Когато много, не знам. Когато много пиеш вода. Когато много пиеш вода. Те се пълнят с мляко и бебето сучи от него. А когато бебето сучи от гърдичките на мама, трябва ли да пие вода? Не. Защо? Само мляко. Разбирам. Само мамичките бебета само пият и ядат мляко. Аз вече да казвам чао. До кога ядат и пият само мляко? Ами... Докато станат на 4. Са само на мляко. Кога започват да им дават да ядат други храни? Когато стават на 1 и на 2. Разбира. Искам да ви кажа нещо, може вече да свършаме клипчето и да казвам чао. Разбира се, че може. Кажете ми чао. Чао.